Какъв цвят е това? Бяло. Балонът е бял. Цветът бяло. Бяло, бяло, бяло. Какъв цвят е това? Сиво. Балонът е сив. Цветът сиво. Сиво, сиво, сиво. Какъв цвят е това? Черно. Балонът е черен. Цветът черно. Черно, черно, черно. Какъв цвят е това? Червено. Балонът е червен. Цветът червено. Червено, червено, червено. Какъв цвят е това? Розово. Балонът е розов. Цветът розово. Розово, розово, розово. Какъв цвят е това? Лилаво. Балонът е лилав. Цветът лилаво. Лилаво, лилаво, лилаво. Какъв цвят е това? Оранжево. Балонът е оранжев. Цветът оранжево. Оранжево, оранжево, оранжево. Какъв цвят е това? Жълто. Балонът е жълт. Цветът жълто. Жълто, жълто, жълто. Какъв цвят е това? Кафяво. Балонът е кафяв. Цветът кафяво. Кафяво, кафяво, кафяво. Какъв цвят е това? Зелено. Балонът е зелен. Цветът зелено. Зелено, зелено, зелено. Какъв цвят е това? Синьо. Балонът е син. Цветът синьо. Синьо, синьо, синьо.